Днес съм тук, за да ви кажа, че западният свят е в опасност и тази опасност се дължи на това, че тези, които би трябвало да защитават стойностите на Запада, са привлечени от визия за света, която неизбежно води към социализъм и по този начин към бедност. За съжаление, през последните десетилетия, под влияние на някои добронамерени индивиди, желаещи да помагат на другите, и други, мотивирани от желанието да принадлежат към привилегирован кръг, основните лидери на западния свят са изоставили модела на свободата за различни версии на това, което наричаме колективизъм. Ние сме тук, за да ви кажем, че колективистичните експерименти никога не са решение на проблемите, които засягат гражданите на света, а по-скоро те са коренната причина. Повярвайте ми, няма никой на по-добра позиция от нас, аржентинците, да свидетелстваме за тези две точки. Когато ние приехме модела на свободата през 1860 година, за 35 години се превърнахме в водеща световна сила, а когато прегърнахме колективизма през последните 100 години, видяхме как нашите граждани започнаха системно да обедняват и паднахме на 140-то място в света. Но преди да започнем това обсъждане, първо би било важно да погледнем данните, които доказват защо свободният пазарен капитализъм не е само единствената възможна система за прекратяване на световната бедност, но също така е и единствената морално желателна система за постигане на това. Ако погледнем историята на икономическия прогрес, можем да видим как между годините световният БВП на глава от населението почти остана постоянен. Ако погледнете графиката на еволюцията на икономическия растеж през историята на човечеството, бихте видели графика на хокеен стик, експоненциална функция, която остава постоянна за 90% от времето и която е експоненциално задействана, започвайки от 19 век. Единственото изключение от тази история на стагнация беше в края на 15 век с откриването на американския континент. Темпът на растеж на БВП на глава от населението остава стабилен на около 0,02% годишно, т.е. почти без растеж. Началото на 19 век с индустриалната революция доведе до годишен сложен темп на растеж от 0,66%. И при този темп за удвояване на БВП на глава от населението биха били необходими около 107 години. Ако погледнем периода между 1900 и 1950 година, темпът на растеж се ускорява до 1,66% годишно, така че вече не са нужни 107 години за удвояване на БВП на глава от населението, а 66. И ако вземем периода между 1950 и 2000 година, ще видим, че темпът на растеж е 2,1%, отново годишен сложен темп на растеж, което означава, че за само 33 години можем да удвоим световния БВП на глава от населението. Тази тенденция, далеч от това да спира, продължава и днес. Ако вземем периода между 2000 и 2023 година, темпът на растеж отново се ускорява до 3% годишно, което означава, че можем да удвоим световния БВП на глава от населението за само 23 години. Казано иначе, когато погледнете БВП на глава от населението от 1800 година до днес, ще видите, че след индустриалната революция световният БВП на глава от населението се увеличи над 15 пъти, което означава бум в растежа, който извади 90% от световното население от бедността. Трябва да помним, че през 1800 година около 95% от световното население живееше в крайна бедност и този процент спадна до 5% през 2020 година преди пандемията. Заключението е очевидно. Далеч от това да бъде причина за нашите проблеми, свободният търговски капитализъм като икономическа система е единственият инструмент, който имаме за прекратяване на глада, бедността и крайната бедност по цялата планета. Емпирическите доказателства са неоспорими. Следователно, тъй като несъмнено свободната предприемаческа капиталистическа система е по-продуктивна, лявата доктрина атакува капитализма, като твърди, че е несправедлив. Те казват, че капитализмът е зъл, защото е индивидуалистичен, а колективизмът е добър, защото е алтруистичен, разбира се, с парите на другите. Така те защитават социалната справедливост, но този концепт, който в развития свят стана модерен наскоро,
в моята страна е постоянен в политическия дискурс от над 80 години. Проблемът е, че социалната справедливост не е справедлива и не допринася и за общото благополучие. Напротив, това е вътрешно несправедлива идея, защото е насилствена. Тя е несправедлива, защото държавата се финансира чрез данъци, а данъците се събират принудително. Може ли някой от нас да каже, че доброволно плаща данъци? Това означава, че държавата се финансира чрез принуда и колкото по-висок е данъчният товар, толкова по-голяма е принудата и по-малко свободата. Тези, които насърчават социалната справедливост, започват с идеята, че икономиката е торта, която може да бъде разпределена по различен начин. Но тази торта не е даденост. Това е богатство, което се генерира в това, което Израел Кирцнер нарича процес на пазарно откритие. Ако стоките или услугите, предлагани от бизнеса, не са желани, бизнесът ще се провали, освен ако не се адаптира към това, което пазарът изисква. Ако те направят качествен продукт на привлекателна цена, те ще се справят добре и ще произвеждат повече. Така пазарът е процес на откритие, в който капиталистите ще намерят правилния път, докато вървят напред, но ако държавата наказва капиталистите, когато са успешни и се намесва в процеса на откритие, тя ще унищожи техните стимули и последствието ще бъде, че те ще произвеждат по-малко. Тортата ще бъде по-малка и това ще навреди на обществото като цяло. Колективизмът, като попречва на тези процеси на откритие и пречи на присвояването на откритията, връзва ръцете на предприемачите и им пречи да предлагат по-добри стоки и услуги на по-добра цена. И така, как става така, че академичната общност, международните организации, икономическата теория и политиката демонизират икономическа система, която не само е извадила 90% от световното население от крайна бедност, но и продължава да го прави все по-бързо и е морално по-възвишена и справедлива благодарение на свободната търговия капитализъм? Вижда се, че светът в момента живее най-добрите си моменти. За Аржентина на бъдещето моделът се основава на фундаменталните принципи на либертарианството – защитата на живота, свободата и собствеността. Ако свободното предприемачество, капитализъм и икономическата свобода са се доказали като изключителни инструменти за прекратяване на бедността в света и ние сме сега, в най-доброто време в историята на човечеството, е разумно да се попита защо казвам, че Западът е в опасност. Казвам това точно защото в тези наши страни, които трябва да защитават ценностите на свободния пазар, частната собственост и другите институции на либертарианството, сектори от политическия и икономически елит, някои поради грешки в теоретичната си рамка, а други поради алчност за власт, подкопават основите на либертарианството, отваряйки вратите към социализма и потенциално осъждайки ни на бедност, мизерия и стагнация. Никога не бива да се забравя, че социализмът винаги и навсякъде е явление, водещо до обедняване, което се е провалило в всички страни, където е било опитано. Той е бил провал икономически, социално, културно и също така е убил над 100 милиона човешки същества. Съществената проблематика на Запада днес не е само, че трябва да се справим с тези, които дори след падането на Берлинската стена и огромните емпирични доказателства продължават да се застъпват за обедняващия социализъм, но и нашите собствени лидери, мислители и академици, които, като разчитат на грешна теоретична рамка, подкопават основите на системата, която ни е дала най-голямото разширение на богатството и благополучието в нашата история. Теоретичната рамка, за която говоря, е тази на неокласическата икономическа теория, която проектира набор от инструменти, които без да искат или без да знаят, в крайна сметка служат за намесата на държавата, социализма и социалната деградация. Проблемът с неокласическите подходи е, че моделът, в който се влюбиха, не отразява реалността, така че те приписват своите грешки на предполагаеми провали на пазара, вместо да преразгледат предпоставките на модела. Под предлог на предполагаеми пазарни провали се въвеждат регулации, които само създават изкривявания в монетарната система,
пречат на икономическия растеж и следователно също така пречат на спестяването и инвестирането. Проблемът се крие главно във факта, че дори предполагаемите либертариански икономисти не разбират какво е пазарът, защото ако го разбираха, бързо щеше да стане ясно, че е невъзможно да има нещо като пазарни провали. Пазарът не е просто графика, описваща крива на предлагането и търсенето. Пазарът е механизъм за социално сътрудничество, където доброволно се обменят права на собственост. Следователно, на базата на тази дефиниция, говоренето за пазарен провал е оксиморон. Няма пазарни провали, ако транзакциите са доброволни. Единственият контекст, в който може да има пазарен провал, е ако има принуда, а единственият, който може да принуждава общо взето, е държавата, която притежава монопол върху насилието. Следователно, ако някой смята, че има пазарен провал, бих предложил да провери дали има държавна намеса и ако открие, че това не е така, бих предложил да провери отново, защото очевидно има грешка. Пазарни провали не съществуват. Пример за така наречените пазарни провали, описани от неокласиците, са концентрираните структури на икономиката. Интересно е, че от 1800 година насам, с нарастване на населението 8 или 9 пъти, БВП на глава от населението се увеличава над 15 пъти. Така че има растящи възвръщаемости, които намалиха крайната бедност от 95% на 5%. Въпреки това, наличието на растящи възвръщаемости включват концентрирани структури, които наричаме монопол. Как тогава това, което е генерирало толкова много благосъстояние, според неокласическата теория, е пазарен провал? Неокласическите икономисти трябва да мислят извън кутията, когато моделът се проваля. Не трябва да се гневите на реалността, а на модела и да го промените. Дилемата, пред която е изправена неокласическата школа, е, че те казват, че искат да усъвършенстват функционирането на пазара, като атакуват това, което считат за провали, но в този процес не само отварят вратите към социализма, но и действат срещу икономическия растеж. Пример за това е регулирането на монополите, унищожаването на техните печалби и унищожаването на растящите възвръщаемости автоматично биха унищожили икономическия растеж. С други думи, всеки път, когато искате да коригирате предполагаем пазарен провал, в резултат на незнанието какво е пазарът или в резултат на влюбване в провален модел, вие отваряте вратите към социализма и осъждате хората на бедност. Въпреки теоретичното доказателство, че държавната намеса е вредна и емпиричните доказателства, че тя се е провалила, предложението, което колективистите предлагат, не е по-голяма свобода, а по-голяма регулация, което създава нисходяща спирала от регулации, докато всички станем по-бедни и животът на всеки от нас зависи от бюрократ, седящ в луксозен офис. Въпреки жалкия провал на колективистките модели и неоспоримите успехи в свободния свят, социалистите бяха принудени да променят своята програма. Те оставиха настрана класовата борба, базирана на икономическата система, и замениха това с други предполагаеми социални конфликти, които са също толкова вредни за живота в общността и за икономическия растеж. Първата от тези нови битки беше абсурдната и изкуствена борба между мъжете и жените. Либертарианството вече предвижда равенство между половете. Краягълният камък на нашето вярване казва, че всички хора са създадени равни, че всички имаме еднакви неотнемаеми права, дадени от Създателя, включително живот, свобода и собственост. Всичко, което тази радикална феминистка програма е довела до, е по-голяма държавна намеса, която пречи на икономическия процес, като осигурява работа на бюрократи, които не са допринесли нищо за обществото. Примери са Министерства на жените или международни организации, посветени за насърчаването на тази програма. Друг конфликт, представен от социалистите, е този между хората и природата, като твърдят, че ние, хората, увреждаме планетата, която трябва да бъде защитена на всяка цена, дори стигайки до това да застъпват механизми за контрол на населението или кървавата програма за абортите. За съжаление, тези вредни идеи са се настанили здраво в нашето общество.
Неомарксистите са успели да завладеят здравия разум на западния свят и това са постигнали като са си присвоили медиите, културата, университетите и също така международните организации. Последният случай вероятно е най-сериозен, защото тези институции имат огромно влияние върху политическите и икономическите решения на страните, които са част от мултилатералните организации. За щастие, все повече и повече от нас смеем да изразяваме гласа си, защото виждаме, че ако не се борим истински и решително срещу тези идеи, единствената възможна съдба е да имаме нарастващи нива на държавна регулация, социализъм, бедност и по-малко свобода и следователно по-лош стандарт на живот. Западът, за съжаление, вече е започнал да тръгва по този път. Знам, че за мнозина може да звучи абсурдно да се твърди, че Западът е обърнат към социализма, но това е абсурдно само ако ограничите себе си само до традиционната икономическа дефиниция за социализма, която гласи, че това е икономическа система, при която държавата притежава средствата за производство. Според мен, тази дефиниция трябва да бъде актуализирана в светлината на настоящите обстоятелства. Днес държавите не се нуждаят от директен контрол над средствата за производство, за да контролират всеки аспект от живота на индивидите с инструменти като печатане на пари, дългове, субсидии, контролиране на лихвените проценти, ценови контроли и регулации за коригиране на така наречените пазарни провали. Те могат да контролират животите и съдбите на милиони индивиди. Така достигаме до точката, в която под различни имена или предлози голяма част от общоприетите политически оферти в повечето западни страни са колективистки варианти, независимо дали се обявяват открито за комунисти, фашисти, нацисти, социалисти, социал-демократи, национал-социалисти, демократ-християни или християн-демократи, неоконсерватори, прогресивни, популистки националисти или глобалисти. В крайна сметка няма основни разлики, всички те казват, че държавата трябва да управлява всички аспекти от живота на индивидите. Всички защитават модел, противоположен на този, който е довел човечеството до най-зрелищния си прогрес в историята си. Днес сме тук, за да поканим останалите страни от западния свят да се върнат на пътя на просперитета. Икономическата свобода, ограниченото правителство и неограниченото уважение към частната собственост са съществени за икономическия растеж, а бедността, произведена от колективизма, не е фантазия, нито неизбежна съдба, а реалност, която ние, аржентинците, познаваме много добре. Преживели сме го, защото, както казах по-рано, откакто сме се отказали от модела на свободата, който ни направи богати, сме забъркани в нисходяща спирала, в която ставаме все по-бедни от ден на ден. Така че това е нещо, което сме преживели и сме тук, за да ви предупредим какво може да се случи, ако страните в западния свят, които са станали богати чрез модела на свободата, останат на този път на робство. Случаят на Аржентина е емпирично доказателство, че независимо колко богати може да бъдете или колко много имате от природните ресурси, или колко квалифицирано и образовано може да бъде населението ви, или колко много златни блокчета може да имате в Централната банка, ако се приемат мерки, които пречат на свободното функциониране на пазарите, свободната конкуренция, свободните ценови системи, ако пречите на търговията, ако нападате частната собственост, единствената възможна съдба е бедността. Следователно, в заключение, бих искал да оставя послание за всички бизнесмени тук и за тези, които не са тук лично, но следят от цял свят. Не се плашете от политическите класи или от паразитите, които живеят от държавата. Не се предавайте на политическите класи, които искат само да останат на власт и да запазят привилегиите си. Вие сте социални благодетели, герои, творци на най-изключителния период на просперитет, който някога сме виждали. Нека никой не ви казва, че вашата амбиция е неморална. Ако печелите пари, е защото предлагате по-добър продукт на по-добра цена, като по този начин допринасяте за общото благополучие. Не се предавайте на напредъка на държавата.
Държавата не е решението, държавата е самият проблем. Вие сте истинските главни герои на тази история и бъдете сигурни, че от днес Аржентина е ваш неусловен съюзник. Благодаря ви много и да живее свободата!